Пожарът е тръгнал от покрива на читалището. Пламъците са разраснали бързо заради дървената конструкция, след което са обхванали цялата сграда. Сигнал за пожара е подаден от живеещи в близост хора към 21 часа и 15 минути. Силни ли бяха пламъците? Много, много силни. Понеже аз живея тая край, като виждам нагоре какъв пламък. Нямаше какво да се спаси. Как се отрази това на читалищата ден в селото? Ох, как да ви кажа, не знам. Ние се готвихме за събор, сега на 7-ми, готвихме се, има ден на плодородието, но сега сме с отрезани крила. Не знам, просто сме в шок и не знам. Всичко ли изгоряло вътре? Всичко, всичко до основи. Огънят е унищожил 400 квадратни метра покривна конструкция и 600 квадратни метра гредоред на два етажа. Три екипа на районната служба пожарна безопасност и защита на населението в Кюстендил са гасили пожара. Помощ е оказана и от служители на община Кюстендил. Доноска от общината се отпусна за да има вода постоянно, но понеже много сух материал и дървения е изцяло повечето, за 10 минути рухна целия покрив на брал. За 10 минутки. Изгоря и библиотечен фонд, и имаше читалния, всичко изгоря за 10-15 минутки. Спасени от опожаряване са три съседни сгради. Пожарът е локализиран през нощта. Днес екипи на пожарната продължаваха да догасяват тлеещите останки от сградата. Предстои изясняване на причините за възникването на пожара от районно управление Кюстендил. Какви са предположенията, откъде е тръгнал пожарът? Вие имате ли някаква идея? Разбирам въпроса ви, но предположение не мога аз да кажа. Има компетентни органи, които в момента точно извършат огледи и после ще излезат със становище. В момента за причините на пожара тече разследване. Все още не е ясно. Все още не е ясно. След като ще се изготви съответните там експертизи и ще се получи, ще се види евентуалната причина на пожара от разследването. Въпреки унищоженото читалище, от кметството в Катрище са твърдо решени сградата да бъде възстановена и читалищната дейност да продължи. Читалищната дейност мисля, че няма да спре и ще се бориме да се възстанови сградата, да продължи да има читалище в село Катрище. Освен помещенията за читалищна дейност, напълно изгорял и магазин за хранителни стоки помещава се в същата сграда. Само преди месец в читалището са били направени и ремонтни дейности с доброволен труд на хората от селото.